по-различно ли е в някога бленуване от нас Запад? Какво може да сполети човек, който се опитва да бъде личност? Докъде се простира властта на тайните служби? Може ли тяхната костелива ръка да стигне свободомислещите далеч от дома им? Надявам се да узнаем отговорите на тези и други важни въпроси от моя гост, господин Благой Алексиев, който е имигрант в Съединените щати. Добре дошли! Благодаря ви, господин Фандиев. Всъщност, Благой или Брайан? Аз фактически Благой Петров Алексис, това е моето българско име, а моето американско име е Брайан Алексис. Аз си смених името поради това, че за американските граждани и след това за бизнеса беше невъзможно да произнесат Благой и Алексиев. И както всички американци, повечето мигранти си сменяват имената поради тази причина, не поради друга. Аз държа да ви обясня, че аз съм много голям патриот, обичам своята родина и винаги съм го доказвал. Не го казвам със упрек, повярвайте. Вие пристигнахте у нас преди 2 дни, нали така? Да. А какво ви накара преди време и преди колко години да заминете от България? Аз заминах от България поради... не за това, че аз съм искал да емигрирам, а поради това, че... съдбата беше такава. Поради редица причини след години разбрах, че съм обект на много сериозна разработка на КГБ и друга организация, наречена Мусад. Жената, с която ме запознаха тук в България, стана моя жена, роди дете тук в България и заминахме с легендата, че трябва да отида в щатите да помагам на нейния баща, който работи като резач на хартия в една печатница. А всъщност се оказва, че тя е един от най-сериозно засекретените агенти на двете служби, КГБ и Мусад, който има определени цели на територията на Съединените щати и са използвали моето име през цялото време, за да може тя да не стане обект на внимание на американските служби. Вашата история ще прозвучи вероятно леко фантастично на хората, но тя е реална, нали? Да, истина е. Може ли да кажем, ето показвам една книга, която е ваша, донесохте в студиото, може ли да кажем, че вие сте нещо като български вариант на Литвиненко? Книгата на нашите зрители, само да преведа, е озаглавена «Смъртта на един дисидент, отравянето на Александър Литвиненко и завръщането на КГБ». Да, аз трябва да ви кажа, че... Имате ли сходни черти съдбата на Литвиненко и вашата не пожелавам в неговата на вас? Да, аз ще ви обясня нещо много важно. Аз първо съм българин, който никой не е бил терорист. Аз същевременно искам да кажа, че много опити на много държави, най-вече на ционистските кръгове да направят така, че България да бъде обявена с терористична държава, беше... доказвам много пъти, спомнят си случая с Алиакджа, за цялата история знаеме кой сте определено, това са Мусад и КГБ. Как беше организирано всичко, знаеме какво стана с българските турци на времето, изправиха България пред една невероятна опасност за война с Турция, която беше предотвратено благодарение на големи усилия на много българи. След това другата провокация бяха медицинските сестри в Либия, където отровата, т.е. кръвта беше отровена в Израел, прехвърлена през Австрия в Либия и обвиниха българските сестри. Това за първи път го чувам. Което беше нещо невероятно. Много изненадващо бяха освободени от президента на Саркози, да, който изпрати жена си да ги освободи, поради това, че български журналист в Австрия даде информацията и се раздуха в Австрия. След това всичко се потули и покри и приключи историята с България като терористична държава. Сега обаче в момента иска да ви разкажа как българите в моя лице и други, които работеха в групата, спасявайки моя живот, разкрихме едно от най-големите престъпления на истинските терористи. Това са агентите на КГБ и Мусад. Не случайно. Нека да кажем на зрителите, че вие преди няколко месеца, а втори път и не отдавна преживяхте операции. Да, аз преживях няколко операции и
Всичко започна от това, че 2005 година, в януари 2005 година, българските, в резултат на продължително търсене, как, защо моето здраве е толкова разклатено, необяснимо, нали, бях много зле и постоянно търсих причините, защо не съм добре, се оказа, че 2005 година българските учени откриха в моето тяло, януари месец, огромно количество токсични елементи, преди всичко радиоактивни елементи, като уран 238 и други токсични елементи. И това обясни, веднага затвори пъзла на моите разследвания, които аз, нали, търсих да намеря защо съм отровен и кой ме отрови. Веднага се изясни, още веднага, като ми каза какво е станало, откриха отровата, която по-късно се доказа с много научни и други изследвания, че действително е така. Значи аз съм тровен постоянно, систематично, в продължение на години с токсични елементи, които моята бивша жена, агент на Мосад и КГБ, Анна Львовна Килимник, украинска еврейка, и тя има няколко имена. Тя е известна като порождение, известна като Анна Львовна Елева, след това използва друго име по първи мъж, Анна Львовна Килимник, и след това в щата сменява името Анна Мей Алексис. Тя е един от много сериозен, след дълги изучавания на нейния профил, установих, че тя е много сериозен агент, който е един от резидентите на руско и украинското КГБ и, да го наречем, съветското КГБ, да, и Мосад. Защо на Мосад? Много просто, защото голяма част от агентите на КГБ, прехвърлени на територията на Съединените щати, със специална директива се прехвърлят на разположение на Мосад. И поради тези причини, вероятно съм получил присъдата си още в самото пристигане на Съединените щати, защото по мнение на ФБР, на агент на ФБР на 30 октомври 2008 година, когато аз им предоставих секретна информация на дълги изследвания на българи, които работехме по същевременно с руски патриоти, които ми предоставиха пълна информация по мое искане, как тази отрова се оказала в ръцете на терориста Ана, така да го наречем, агента Ана. Тази отрова се оказа особено опасно оръжие за масово унищожение. Тази отрова е внесена по времето на Студената война от КГБ на територия на Съединените щати за масово избиване на населението. Тя е заработка на КГБ уран 238, който е в течна форма, прозрачна, и е внесен в бутилки с водка, за да може да се определи, да я хванат. Защо не мога да не съм могли да открият? По проста причина, че първо не е имало такива уреди, и второто е уран 238 излъчва алфа радиация. Алфа радиацията не може да премине, ако се увие и в хартия. Обикновена хартия. Така, е слаба, че, е. Да, слаба е, но когато влезе вече в човешкото тяло, е страшно. Добре, ма, господин Алексеев, извинете, че ви прекъсвам. Да. Знам, че така наречената ДЕА, техната агенция за храните и лекарствата, е нещо като държавна сигурност. И че ушки много стриктно следи. Как са пропуснали това? Ами вижте какво, вие трябва да знаете, че това е една от най-големите, аз я наричам терористична организация на Лазар Моисеевич Кагенович. Това е човек, който ние го знаем всички, които сме на тая възраст, че много добре познаваме кой е тая личност, какъв е и така нататък. Той създаде една невероятна структура от терористи в цял свят, която в момента е обхванала практически целия свят. В Съединените щати в момента, значи те не са го открили, защото има хора навсякъде. Ага, това те вече... те си имат канали, имат си хора навсякъде, в държавния апарат на Съединените щати, имат на всички нива. Те са навсякъде. Аз, когато започнах някога бизнес в моя бизнес, така наречената Farmable Corporation или Farmable DBM Brian Alexis, собственика, който е евреин и бивш член на Световния еврейски съвет, много
много хубав човек, който мен много ми хареше, много ми помогна. Нали, не иска да ми изкарат много, че аз съм антисемист. Да, това са глупости, говорим истината. Това е пропаганда. Да. Нали, аз говоря за реални хора и истински хора. Значи, този човек ми каза така, Алекс, той ми нарича Алекс, защото Бългой и Гой не го обича, да. Не знаят как на хебра звучи, да е добре. Той ми каза така, Алекс, запомни едно нещо. Ти си тук, аз си давам башевски съвет. Като започнеш бизнеса, трябва да запомниш едно нещо, че полицейския отдел на Лос-Анджелес е, примерно ако е 10 000 човека, отдела на Мосад е 30 000. Това означава, че трябва да внимаваш. След това трябва да запомниш другото, да не караш скъпи коли, защото те ще те видят. И третото, трябва да запомниш много добре, не прави бизнес повече от 1 милион долара. Какво става с тези, които карат скъпи коли и които имат по-голям бизнес? Ами те започват да бъдат следени. Ага, и ги поставят под някакъв контрол. Абсолютно под всяка контрол. И всяко нещо, което е свързано с пари, е под контрол. Всяко нещо, което е свързано с